Например? Как да приема? Добър вечер и добре дошли на гала вечерта за билярд. Ето че днес аз Новака ще играе срещу световната шампионка Аделина. Да, е 100%. Буквално си изтеглих играта при няколко минути и вече се метнахме. Я. Какво ще кажеш за това? И още малко. За сега това ни е трета игра. И резултата е 1-1 първите две. А, не, който би тая игра е абсолютният победител, те ли? Да, но то просто пише. Да, да, ще говорим се. Абсурд тая ток. Ето е. Ето е моята, която няма да влезе. Те няма стане, нали? Здраве да е. Ти си. Ама аз на 100% мисля да бия. Или поне на 120. Така. Много кофти. Нали? Бор в купчината и какво стане? Сериозно ли? И на 200 долара. Играем ли пак? Каква нелепа загуба. Аз сигурно нямам и пари вече. Аз ли удрям? Да. Как разбираш? Пишеш ли? Да, а, стои зеленото около мен. Пак не ги е пръсна. Много са си добре даже. Ето. Почна се. Сега се разконцентрира с странични дейности и ми бой. Ехе, тая голяма въртележка направи. Така. Първо ще пробвам зелениката. Разгелена е, после вкарах нещо. Борко точно сега ли реши пък да ми пише се? Когато... Ами той няма да влезе, ама нищо. Да ги разтикам малко, ало черната пак се прекара на джоб. Май се организира една ужасна игра. Ето бе, по-тъпо е. А, тук имам някакъв шанс. Вече не е. Браво. Още по-браво.
Това беше. Брех, че добра си, бе. Викам край черната отиде. Това е. Не ти, не. Как зарадваш на чуждото нещастие? Изкарай черната от там поне. И какво ти пречи да се изгориш удара за общото благо? Вкарай тия двете. Изкарай черната. Това случайно ли беше? Да. Точно така. Жертва са за всички нас. Дори вкара моя топка. Това е. И да, ето това. И тя няма да влезе, какво? Не. Ми не, под такъв ъгъл. Не вярно, можеш ако биеш да се още малко, ще виждам влиза. Абсурд. Щеш. Е, добре, айде, приеми го, че ти връщам жеста тогава. Да, мерси. Зелената, какво ни харесваш? Ти ги залепи една за друга. Ай да влиза там. Ари влиза. Тък му се зарадвах, че жълтата ми е така хубаво подредена към джоба и бялата до нея. Ти провали цялата работа. Ай стига, бе. Ти моли да стане? Да. Да, ама не. Можеше. Можеше, ако някой друг играеш. Не аз. Арис. И вкарай си жълтата, какво не ти харесва? Хей, пак отиват нещата на загуба. Това трябва да се приеме като моя шанс. Ако не я вкарам, ти ще вкараш готово. Не, и твоята не. Сигурна си, че може всички джобове. Сега ще проверим. Хайде де. Това е. Видя ли? И можеш и по-добре да я сложиш. Айди пак, ма би. Ужас. Ама да знаеш, че ако изтървеш, това ти беше шанс. Тук. Е, не. За мен не. Имайки в предвид, че аз сега ще изтърва. Няма. А, няма. Е, няма. Юху!
Това ли беше ли още? Мързима. Спираме. Окей, приятна вечер на всички.